му сърцето. Дай. Абе, дали реве като нервче? Слабо. Беги бе, Денис. Ей, бе бърже да му снимам задницата. Мали, я ми се разтрепера сърчицето. Те го спори до 3000 оборота, бат. Представи си какво ще стане, ако го натиска. А цълно работи като тракторове. Ти 6000 кубик, какво мислиш? Лека се тръса. Не, стига. Какво ли е? Какво? Това не свери, бе. Не свери ще да. Ще как тръгна, бе, човек. Прав. Що не мога кара? Я за какво ви казвах? Я тук го спирам вече. Не ревна, бачи.